Здравейте на всички! Вие сте с канала на... Днес съм решил да ви покажа един монтаж за сом. Дънен монтаж с подводна тапа. За целта ще ни трябва подводна тапа, шлавки, две куки, по-малка и по-голяма. За целта ще използвам монофил 090. Едно парче около метър, метър и 20. За целта връзваме първо малката кука. Добре познатия самозатягащ възел. Правим около 6 намотки. Напълно достатъчно. Прекарваме от задната страна на ухото. Затягаме. Това трябва да се получи. Прекарваме шлавката. За целта използвам ластик от прашка. Върши добра работа. По същия начин връзваме и по-голямата кука, която ще стои отгоре. Ето така. Стараем се да бъдат срещуположни малката и голямата кука. По същия начин, както вързахме и малката, така вързваме и голямата. Самозатягащ възел. Пет намотки, напълно достатъчно. Наклюнчваме и затягаме. Ето това е монтажа. Изрязвам излишния мустак. Много е важно куките да са срещуположни. На малката кука се закача рибката. Най-често само се хваща за голямата кука. Тук нататък използваме за стопер около 5-6 мм от същата шлавка, за да направим стопер. Има и готови стопери, големи, но аз използвам този тип стопери. Става много здрави. Прекарваме един път да мине през едната страна и прекарваме още един път.
Получава се едно клубче. Просто затягаме и нашия стопер е готов. Издърпваме на желаната дистанция около 20 см от голямата куха. Прекарваме подводната тапа. Преди това може да сложим и едно малко манисто. Тогава прекарваме голямата тапа. Получава се ето това. Режем си още едно парченце около 5-6 мм. Още едно манисто от другата страна. Прекарваме си парченчето швалк един път и още един път, за да стане клубче. Притягаме. Нашия стопер е готов. Стават много здрави стоперци, не са никак за подценяване. На пръв поглед ето така изглежда нашия монтаж с подводна тапа. Малка, голяма куха и тапа. Този монтаж е подходящ за рибки, както и за черви. Не остана да вържем и този вирбел за накрая. Вирбела е около 45 кг му дават, мисля, че е достатъчен. Режем си едно парченце шваб за него. Прекарваме. Пак казвам, използвам монофил 0,90. Сега ще ви покажа как ще вържа вирбела. Прекарваме през вирбела. Прекарваме втори път. Получава се ето това. 3 пъти прекарваме през клубчето. Това трябва да се получи. Вирбела се движи на двойната част. Стягаме не до края. Не до края. На двойната част правим така наречения възел осморка за целта. Хващаме двата края, двойните. Правим едно клубче. Обсукваме и прекарваме вирбела. Ето така. Наключваме и затягаме. Здраво! Този възел е много надежден. До момента никога не ми се е развързвал. Ето това е възел осморка. И сега остава да прекараме швалката върху възела, което е много важно, за да предпазваме възела. Навлажняваме
Издърпваме. Ето, до тук. Ето, това е. Изрязваме мустака. Ето, това е нашия монтаж. Завършен вид. Две куки, малка, голяма, на долната се закача рибка, а сома се хваща най-често на голямата кука. Подводната тапа. Тапата е оставена на около една педа разстояние от страфта. Вербила. Това е готовия монтаж за сом с подводна тапа.